Не семинара наближава. Какви са твоите ограничаващи бариери, които искаш да свалиш на това силно трансформиращо събитие? Очакваме те на 18 и 19 януари в хотел Маринела от 9 сутринта, за да ти помогнем да случим промяната, към която толкова време се стремиш. Аз съм Гергана Ангелова и те моля да оставиш в коментари твоето трансформиращо нещо, което искаш да постигнеш през този уникален несеминар, който се случва веднъж в годината и който променя човешки съдби. Ще се радвам да напишеш в коментари и да ни оставиш твоето послание. Председмичното предизвикателство от Юли Тонкин е тук за теб в твоя помощ.